Здравейте! Днес ще ви демонстрираме първи резултати по проекта по програма Erasmus+, наречен Streamit. Идеята на този проект е робот да бъде аватар на учениците по време на обучение в клас, в музей в друг град или друга държава. Тоест, когато имат, да речем, урок по история или в случая по етнография, те биха могли, бидейки в София, да посетят музея в Бургас или бидейки във Варна, да посетят музея в София виртуално, като робота ще бъде техен аватар и ще се движи в помещението, показвайки с камерата експонатите и съответно следвайки туристическия гид, който ще проведе беседа за дадените експонати, включени в урока. На екранчето, на екрана на компютъра виждате картата на музея, която робота е създал предварително. И в момента ръчно ще задаваме позиции, в които искаме робота автономно да отиде, докато в бъдеще в проекта ще има предварително избрани позиции, от които перфектно се вижда експоната, както и тургида, който води беседата. В случая, да речем, искаме там, където е мишката в момента, искаме този експонат да го гледаме от тази посока. Съответно, изпращаме робота там. Вървиме, гледаме екрана и в момента, както виждате, роботът е абсолютно автономно. Изчислява и ще застане там, където му зададохме. Т.е. в момента на класа туристическия гид мога да показвам експонатите тук, да говоря, да водя беседа, съответно камерата на робота ще снимаме на експоната и на аудиовръзка ще могат да бъдат евентуално задавани въпроси от учениците по време на час. Сега отново ще изпратим робота в следващото помещение, автономно, пред някакъв друг експонат. Да речем, ето това, тук са по спомен някакви килими. Не, ето тук има някакъв експонат. Нека да застанем срещу него, с лице към него, т.е. придвижваме стрелката, да сочи към експоната, а началото на стрелката показва позицията, в която трябва да стане робота. Освобождаваме и ето робота си изчислява, виждате тия червената и синята стрелка, взима дистанцията до стените и се изчислява пътя, по който трябва да мине. И ето сега ще застанем пред експоната, на мястото, на което сме го изпратили. Както вече казах, това са първоначални резултати от научния проект Streamit по програма Erasmus+.